съчетано с дългогодишен опит и професионализъм. Студио Аслан и Барвало ТВ. Здравейте на всички! Ние сме младежка група Царски деца, село Козарево. Ще ви покажем една сценка за важността на вярата и за важността на изборите, които правим в живота си. И така, хората се приготвили да отидат на служба и ето как премина тя. Здравейте, младежи! Много се радвам да ви видя. Днес ще говорим кога Исус Христос е започнал да проповядва. Някой знае ли? Той дали знае? Ало! Марче? Ало, на църква съм Марче? в момента. Може ли с малко да... Марче, само ако... Марче! Още малко само. Марче, ако може телефонът да се изключи. Благодаря. Та, младежи, Исус Христос е започнал на 30 години, а на 33 години са го разпнали. Той все едно беше там. Това беше от мен, младежи, надявам се да ви е харесало. Нека да завършим с хваление. Къде отивате, ако сега дойде Бог, вие къде ще сте? Ето така, църквата толкова бързаше да излезе, че просто беше като изтребител. Но нашия вечно недоволен приятел се реши да отиде на друго място, но не в Божия дом, защото му писна да стои в църквата и нищо да не прави, писна му от едно и също. За него няма достойно място там, защото неговата личност е най-голямата. О, брат Коста, Нищо, брат, при тебе. на къде отиваш? На църква, брат, ти къде? Отивам на дискотека. Брат, ари сме на църква. Не, бе, брат, стига с тези църкви. Брат, промени си решението от църквата. И ето така, той реши да отиде и да се забавлява. И по пътя си среща друга групичка от църквата. О, какво правите, момчета? Нищо, брат. На къде, бе? На църквата ти? Отивам на дискотека. Елате с мене, бе. Не, брат. Ако искаш ела с нас на църква? Не, аре, елате. Добре. Брат, трябва да отидем на църква. Стига с тези църкви, бе, брат. Само църква. Дай малко да отидем на дискотека. Добре. Този тук е добре. Този тук също е добре. Елате, този тук губи живота си. Докато медицинския екип се бореше за живота му, един познат мина по пътя и го разпозна. Чакайте, какво се случи? Аз го познавам. За съжаление, той загуби живота си. Ще ни помогнеш ли да се свържим с близките му? Ще ви помогна. Нашия приятел се озова в небето. Къде съм? Какво се случи с мен? Как се озовах тук? В рая ли съм? Да, синко. В рая си. Господи, ти ли си? Аз съм този, който съм. Как се озова тук, синко? Господи, отивах да те служа и катастрофирах. Сигурен ли си? Дете мое, аз оставих небесната слава и мирът на рая, за да дойда при теб. Родих се в смирение и бедност. Преживях обиди, подигравки и неверие. Бях предаден, бичуван и коронован страни. Кръвта ми пролята на кръста е за теб, за да имаш прошка и вечен живот. Страдах, за да можеш ти да имаш свобода. Болката, която понесох, беше тежка, но любовта ми към теб е по-голяма. Възкръснах, за да донеса надежда и живот, и ще се върна отново, за да възнаградя вярващите и да събера всички, които ме чакат с отворено сърце. Моите ръце са отворени за теб. Моето сърце е твое, синко. Господи, благодарен съм ти за твоята безгранична любов и жертва.
Вече осъзнавам колко много си направил за мен. Искам да живея според Твоята воля. Посвещавам се на Теб, Господи. Сега знам, че не съм сам и че Ти винаги си до мен. Виж, синко, аз ти давам втори шанс, но не живей така, както си живял. Благодаря Ти, Господи. Ти си велик. Има пулс! Чудо! Приятели, знаете ли къде бях? Аз имах среща с Бог. Той е прекрасен. Подари ми втори живот. Аз няма да живея както преди. И вие не живеете както светът живее, но се посветете на милостивия ни Бог. Това бяха младежка група Царските деца Козарево. Благодарим ви.